зрители на VBOX. Знам, графиката е малко лоша. Съжалявам за това. Така, ние сме Gameplay Productions. Днес правя ревю на играта Colin McRae Rally 2. Играта е излязла през далечната 2001 година, ако не се лъжа. Обаче е много готина. Графиката не е хубава, знам, тогава е нямало такива технологии. Много хора ще кажат, графиката е лоша, така е, но играта е супер. От много малък я игра и от много малък знам, че тя е класика в жанра. Препоръчвам ви да се изтеглите, да я купите, струва 5 лева, така че явно няма да е голям проблем да я купите. В сравнение с други игри по 50-60 лева. Тя е стара, хубава, просто реалистична е, да. Не е като най-новата Colin McRae Rally Dirt, но просто е хубава. Реших да направя на стара, защото я нямам най-новата, не ми се иска да я качвам на компютъра. Хем имах и тая и знам, че е много хубава и да ви запозная малко с Colin McRae. Тъй, играта е кръстена на състезателния пилот Colin McRae, той почина, Бог да го прости, лека му пръст. Също така, може да се оправите графиката, да е малко по-реалистична, не като това, от опциите. За да имате повече коли, не само тия първоначално, има видео, т.е. има видео, пък може да го кача пак. Лесно е, не изисква много грижи. Но въвежда си един код просто. Да, забавно. Има турнири, има световни първенства, или как го наричате. Не първенство. Да обикаляш по света, Австралия, Швеция, такива. Това беше. Довиждане и чао!